декрет е, по-моему, така както разбрах твоите думи, е една от основните причини, която създава недоверието и такива негативни чувства между народите. Това аз искам да кажа, че моето мнение е това. Апелирам към нашите най-отговорни фактори в държавата и тези в Скопие, защото и те са наши братия, независимо от това, че декрета ги натиска, че ние в Европа не можем да влезнем с една история като два народа. Защото историята до 45-та година е една. С творците, които са създали, с апостолите, които са формулирали. Тоест, можем с две истории, искаш да кажеш, каза една. Дали? Може би. Ние не можем да влезем с две истории. Не може да влезем с две истории, а ние с... Не искам да кажа, с една история два народа не могат да влезнат. Да. Защото ние сме един народ. А тези, които искат да са... Да... Не се признават. Тези, които са се отродили, не се признават за българи. От 45-та година насам, нека си оформят своя история, въпреки, че тая история не е завършила, въпреки, че тая история не се признава от народа там, тя си е история на политически елит. Нека политически елит каже кои са кръстниците во главе с Йосиф Виссарионович Сталин, Йосиф Броз Тито, Георги Димитров, Светозар Вуканович Темпо, Едвард Кардел и Лазар Кулишевски, цяла плеяда се кръстници на новата нация, на новата история, на новия език, с нея да кандидатстват в Европа. Другата история, за която говорим и ние, включително Илинденското въстание, е история на български народ. И с нея ние сме влезли вече в... Ние сме се афиширали пред света, пред европейските народи, пред европейските културни институции, пред европейските учени, пред европейска дипломация, пред европейските политици. И в Европа ние сме влезли с тая история, и от която никога няма да се откажем. Значи това не е въпрос само на професионалните историци на писването на история. Това е проблем, който трябва да засяга цялото общество, включително и неговите държавници, абсолютно, и неговия политически елит. Абсолютно. Държавниците трябва да вземат по най-сериозен и категоричен начин този въпрос, да седнат и да го решават без емоции, без всякакви компромиси, така както е. Това, което ние днес правиме, ние носим нашата отговорност. Това, което нашите деди са сътворили, ние ще го приемем такова, каквото е. Не може да нито една буква да мръднеме от нашата история до 45-та година. Понеже стана дума за отговорността и отговорността, всяко поколение се носи своята отговорност и всеки един гражданин също. Вие сте професор в Софийския университет, работите с млади хора, студенти, историци. Как усещате, как виждате тяхната позиция, тяхните възгледи? Кое е тяхното отношение към тези проблеми? Имат ли те усет към националното чувство? Аз повече от 30 години преподавам нова история в Софийския университет. Не съм срещнал до сега от моите възпитаници човек, който да не разбира и да не приема историческата истина такава, каквато е. Защото за всяка дума, която аз кажа след катедрата или тук в телевизията или на международен научен форум, аз изкарвам документ зад моята дума. Докато фалшификаторите това, което казват, не могат да го потвърдят с документ. И това е нашата сила пред европейската научна и културна общественост. И за да бъдем по-убедителни, и мисля, че това ми хрумна една идея сега,
това, че младото поколение приема националната идея такава, каквато е и остава вярна на нея, може би с вашето съдействие, ще разчитам на вашата подкрепа, да поканим в нашето предаване някои млади студенти, да чуем тяхната позиция, да чуе българското общество и да чуе Обединена Европа. Как мисли национално мислещата българска младеж? Те не могат да кажат друго, освен това, и което ние ги обучаваме. Тъй като времето ни изтича, пожелайте нещо на нашата публика, последни думи, преди аз да раздела с нея. Пожелавам на нашите зрители, всички българи, деня в илиндинските дни да отдадем максимално преклонение и почет към нашите деди, които сътвориха такъв връх в новата ни история с Илинденско-Преображенското въстание, който е вдъхновявал редица десетилетия наред, редица поколения да се борят, да бранят българщината, да се гордеят с нея, да я възвисяват и да бранят България, българската държава, българския език и българския национален идентитет. Пожелавам на младото поколение на България, пожелавам на всички българи, които ни слушат и извън България, и по света, да бранят истината, защото народ, който изостави своята истина, чуждите ще го ограбят и ще обявят неговата история за своя. Уважаеми, а ние това не може да позволим. Уважаеми зрители на Националната телевизия, склад, същото ви пожелавам.